няколко, но тази, която имам предвид, е за картофил гретен. Другите голями ястия са или фрикасе, крем карамел, палачинки. Те ще се спрем на класическия гретен. Аз ще ви покажа варианта, който е най-популярен в домашната ни кухня. Той се различава естествено от френския, които се използват и технологията. Първо, за домашния картофил гретен трябва да имаме картофил с много добре измити, винаги ги варим дебели. Аз след като съм ги почистил, ги поставям в тенджерата за 1 кг картофил. Супер големи, виждате, 3-4 броя ще са достатъчно. И тук е много важно така да сварим картофите, че да не се преварят. Това означава, след като ги залея с студена вода, изчакам да завари и след 8, максимум 10 минути прекратявам варенето.